И здравейте на всички любители шахматисти и, разбира се, професионалисти. Аз съм Радослав Шейтанов и днес продължаваме с разглеждането и анализирането на майсторски партии. И аз реших да продължа тази моя мини поредица с партии с много интересни жертви на дами. Тази партия съдържа на много интересна жертва, на ранна жертва на дама още в дебюта и съм сигурен, че ще ви хареса. Партията е играна между английският гросмайстор Реймонд Кин срещу един анонимен, така да кажа, господин, написал се М. Филдър. Защо казах анонимен? Защото не можах да намеря почти никаква информация за него, нито снимка. Единствено научих, че е бил шахматен композитор, който многократно бил награждаван за своите шахматни композиции. И нищо повече друго не можах да открия като информация. Тази партия е играна през 1964 година на един клубен турнир в Великобритания. И Реймонд Кин играе с белите фигури. И господин Филдър, както ще го наричам за по-лесно, играе с черните фигури. Нека да започваме. D4, кон C6. И виждаме още на първи ход има една много интересна защита, която са избрали черните. В днешно време не се играе много често, защото просто белите имат прекалено много възможности тук. Тук са възможни ходовете C4, кон F3, дори D5, кон F5 и, разбира се, E4. И просто белите имат прекалено много свобода и затова този дебют не се играе. Прилича малко на защита Алехин, обаче вместо E4 кон F6, D4 кон C6, но по-различно от Алехин и, разбира се, белите тук са по-добре в тази позиция. Кин не е избрал да играе варианта с D5 и кон F5, затова е играл кон F3, D6, E4, офицер G4 и тук дебютът се прережда в популярната напоследък защита Немцович, която е E4 кон C6. Филдър играе, Кин играе D5, кон F5 и тук настъпва още на четвърти ход, настъпва комбинационния момент в тази партия. Тук в тази позиция са популярни ходове кон C3, офицер B5 шах, офицер E2 също така. Но Кин има една много интересна идея и тя е именно кон по E5, жертва на дамата. Разбира се, тази жертва не може да бъде отказана. Офицер по D1, офицер по B5 шах и, разбира се, ако черните не искат да се загубят дамата с дамата C7 да прикрият шаха, трябва да играят C6. C6, D по C, дама A5 шах. И, разбира се, ако белите вземат на D1, черните вземат на B5 и печелят партията, понеже няма какво повече да се направи. Белите са без дама и нямат атакуващи фигури. Затова този шах трябва да бъде прикрит по някакъв начин и едновременно да се защити офицера. Тази функция изпълнява ходът кон C3, защитава офицера, прикрива шаха. B по C, който е най-грешният ход в тази позиция и който губи партията за Филдър. Верният ход в тази позиция, колкото и странно да звучи, е A6. Ще си кажете, добре, защо A6, като позволява отново същата заплаха, която и предния път, C по B с открит шах и печалба на топа, позволява го, но след C по B, тук черните играят A по B, и след като топа бъде взет с произвеждане на дама, дамата може да вземе новата произведена дама и черните печелят в тази позиция. Но Филдър не е открил този ход и играл B по C6, което, разбира се, губи. И Кин веднага се е възползвал. Офицер C6 шах, цар D8 и преди да, разбира се, се вземе топът на 8, Кин играл кон по F7 шах топ. Цар C7, офицер по А8, офицер H5, защото офицерът беше висящ на D1 и кон по H8. И сега, ако преброим материала на дъската, белите имат два топа за сметка на тяхната дама, но практически погледнато те имат по-добра позиция от черните. E6, разбира се, Филдър се опитва да плени този офицер, който е на А8 и, разбира се, с ходове като дама B6
дама B8 да бъде взет. И Хин прави рокада в тази позиция, дама B6, както казах, със същата идея. Дама B6, дама B8 да се вземе офицера. Но тук Хин намира една много интересна идея и тя е именно E5, която залага една много интересна уловка. E5 отново освобождава пространство за офицера да се измъкне. И също така залага една уловка, за която Филдър се връзва. Уловката е именно D5. На пръв поглед това отново пленява офицера, но тази пешка може да бъде взета. Офицер взема на D5 и разбира се, ако офицерът бъде взет, имаме компо D5, шах дама, печели дамата. За разбира се, този ход е невъзможен в тази позиция, затова D5, офицер D5. И Фюдър, след като вижда какво се случва след Е по Д, решава да играе офицер на B4. Кейн играе офицер на E3 с темпо на дамата, дама A5 и офицер взема по E6. И вероятно Фюдър, осъзнавайки, че е в напълно загубена позиция, решава да вземе пешката на E5, като позволява един много красив завършек на тази партия. Една много интересна тактика, която ще оставя на вас да откриете. Ще ви дам няколко секунди. За тези от вас, които откриха правилния ход, поздравления! Вие сте много силни шахматисти. Ходът е именно офицер F4. Свързва дамата за царя. И разбира се, компютрите препоръчват в тази позиция ходът офицер взема на C3 и след F по E5, офицер взема по E5 и отново са загубени черните в тази позиция, но се връщат малко материал. Но Фюдър вижда всичко това и решава просто да вземе офицера на F4, като позволява този красив завършик на партията, а именно кон D5 с строен удар. Дамата, офицера и царя. И в тази позиция анонимният М. Фюдър се отказва, понеже няма какво повече да се направи. Една много интересна партия с ранна жертва на дама, която, разбира се, има психологическо въздействие върху опонента, понеже никой не очаква в тази позиция да се жертва дама, още на четвърти ход. Та много интересна партия от английския гросмайстор Реймонд Кейн. Аз бях Радослав Шейтанов. Надявам се, че ви хареса партията. Очаквайте още анализи. До скоро!